защо да дойдеш на Young Life Лагер? Ако харесваш забавленията, приключенията, определено е твоето място и е място за всеки. Много обичам да ходя на Young Life Лагер и на клубове, защото се запознавам с много нови хора и много се забавляваме. Има много хора, които те приветстват много щастливо и в лагера се чувствам себе си. Искаме всеки един от вас да се чувства добре дошъл, да знае, че това е място, където ще бъде приет. Смея да кажа, че най-ми харесва факта, че хората тук могат да бъдат себе си, да не се притесняват за съденето на другите и шанса за естествено културен обмен между хора от други държави и от тук и от обзето навсякъде по света. It was an amazing experience. I made some really good friends. Много се радвам да съм тук с всичките тези млади младежи, които тук са да се забавляват, да не бъдат съдени и просто да си прекарат най-хубавата седмица на света. То е едно взаимоотношение с младежите, което просто навсякъде по света работи, защото това е един опит младите хора да бъдат вдъхновени. Това е едно желание да ги обичаме и приемаме такива каквито са. Да отидем на тяхна територия. И да се забавляваме по начина, по който те се забавляват. Чувам на Боги първите думи си, не само ти и майка ти, въртите се в ума ми. Дали ще тръгнеш някой ден по моите стъпки, душата пази си. Да влезем в техния свят, без да се опитваме да ги променяме. Лагерът е създаден за вас, създаден е за тинейджери. Може би силата на Young Life и защо да дойдеш на такъв лагер е ние наблягаме на личното отношение към всеки един тинейджър. 3, 2, 1. Преживяването на младостта винаги е общностно нещо и това се опитваме да направим. Да, лагера е прекрасно време. Лагера е един от най-хубавите моменти, в който сме съсредоточили много усилия, за да има игри, забавления. Много тичане, много енергия, индивидуално време за всяко хлапе, но също така и групово време, в което да могат да изразят себе си. Тук може да смесим полезното с приятното. I love how the kids are interacting with one another and how they're working together as a team. Изживяванията и емоциите са уникални. Young Life за мен е място, в което човек може да израства по всякакъв начин. Тук ми много харесва пилешки хапки, басейна, дискотека, мокри игри. Впечатлението от лагера са ни разговорите на Влади. Голям брой забавления, изграждат нови приятелства и емоции са уникални. Хората тук са много приветливи, много учтиви, много добри и отзивчиви. I've really enjoyed talking with the youth, even though we have a language barrier, but I could feel their welcoming.
да разбереш какво имам в предвид, трябва да дойдеш и след това сам да ми споделиш как се чувстваш след един наш лагер.